Какво представлява местоимението "я" и как в крайна сметка да си го превеждаме в различните видове изречения? Бързо, кратко филмче за ниво А0. Първото нещо, което трябва да знаеш за "я" е, че ще го срещаш много често в ежедневието си. Второто нещо е, че "я" се превежда по различен начин в зависимост от това към какъв вид местоимение препраща. И третото нещо е, че "й" винаги представлява кратката форма на самото местоимение, към което препраща. Какво може да означава "й"? "Й" на първо място може да означава яй. На български се превежда като ти. Ти играе ролята на подлог и е лично местоимение в изречението. Значи, мисли за изречение от рода на "ти си красив", "ти говориш прекрасен нидерландски". В случая нашето "ти" е подлога в изречението. Нашето лично местоимение. На нидерландски може да кажем "Kom je morgen werken", ще дойдеш ли утре да работиш, но може и да кажем "Kom jij morgen werken". Разликата между "й" и "яй" е, че "яй" е пълната форма на местоимението. Използваме го тогава, когато искаме да наблегнем на самото местоимение. Точно когато това "ти" е важно в изречението. "Й" е кратката форма, използваме в ежедневието си, когато говорим с колеги, с приятели, с хора на улицата. На второ място "й" може да означава и ял. На български се превежда като теб, на теб, те. И в случая отново е лично местоимение, но вече в роля на допълнение в изречението. Мисли за изречения като рода на "запознах се с теб". На нидерландски може да кажем "Ik heb je gisteren op de markt gezien", вчера те видях на пазара, но може и да кажем "Ik heb jou gisteren op de markt gezien". Разликата отново е в това на какво точно искаме да наблегнем. Ако местоимението в изречението ни е важно и искаме да насочим вниманието на нашия събеседник върху самото местоимение, тогава използваме пълната форма ял. На трето място "й" може да означава и ял, което вече е притежателно местоимение. На български се превежда като твой, твоя, твое, твой, в зависимост от това за кой род и число става въпрос. На нидерландски може да кажем "Is je broer", това брат ти ли е, но може и да кажем "Is that jouw broer", това брат ти ли е. Като употребиме или пълната форма, всъщност обръщаме внимание именно на притежанието. Точно на твоя брат. Интересува ни дали това е твоят брат, а не нечий друг брат. И "й" всъщност може да бъде равно и на Юли, отново притежателно местоимение, само че тук вече говорим за второ лице множествено число. На български се превежда като ваш, ваша, ваше, ваши. На нидерландски можем да кажем "Jullie hebben je groenten opgegeten, toch?" Вие си изядохте зеленчуците. Или пък може да кажем "Jullie hebben jullie groenten opgegeten". Всъщност, второто изречение с пълната форма "Юли" е малко преекспонирано и едва ли ще го срещнете в ежедневието си, но е граматически вярно. И след всички тези обяснения може да срещнете изречение, което звучи последният начин. Heb je je sleutels bij je of ben je ze vergeten? Което реално означава "Heb jij jouw sleutels bij jou of ben je ze vergeten?" Ключовете ти при теб ли са или си ги забравил?
в случая и двете изречения са малко измислени. По-вероятно и по-реалистично е да срещнете комбинация между тези две изречения. Защото в първото изречение с всички тези юта първо е объркващо и второ се ще има някое местоимение, на което бихме желали да наблегнем и там ще използваме пълната форма. А второто изречение с всички тези пълни форми е меко казано, префрацунено и също никой никога няма да употреби. Това беше, надявам се, нещата са се изяснили. Чао и до следващия път.